Добро утро! Хайде, мама. Ти ли ще чупваш яйчицето? Правиме мъфини. Добре. Едно. Две. Бъркай, мама. Ти ще слагаш ли, мама? Да. Айде, слагай с малката лъжичка тук вътре. Сега ще изчистим ли, мама, пода? Да. Да. Чакаме сега да станат мъфините. Кажи, мамо, гладен съм. Мамо, Да. дай доктор. Вкусно ли, мам? Да. Одобряваш ли, мам?